Здравейте! Наскоро сте станали родител на детенце с спина бифида или хидроцефалия или и двете. Честито бебче! Самата аз съм майка на дете с спина бифида и хидроцефалия. Не мога да дам прогнози за вашето дете или да ви кажа какво ще стане с вашия живот, но мога да ви разкажа за мен, за моето семейство, за нас, за нашето семейство, за нашата общност и вие да прецените доколко вашето дете и вие имате шансове. Всички родители на деца с спина бифида с хидроцефалия в България сме на среща, готови да протегнем ръка, да ви дадем съвет, да ви разкажем през какво сме минали. Аз съм Емилияна Станиславова Станкова, на 12 годинки от град Перник. Уча в 8 основно училище Кракра Пернишки. Там е ужасно красиво, много е готино. Има прекрасни деца, разбирам се чудесно с тях. И животът в училище е супер. Имам книжка, която се казва Алиса в страната на чудесата. Прекрасна. Аз може би на някои хора съм показала своята професия по телевизията. И ще стана журналист. Мама и татко доста слушат. Супер! Татко, като става дума за телевизор, леко не слуша, но иначе сме си супер. Не, с нищо не сме по-различни. Това, че детето е с увреждане, не значи нищо. Ние сме си едно нормално семейство. Не както всички си мислят, че тези деца са болни и заразно болни и не знам какво. Те са едни нормални деца като другите. Умни. Само аз. Личен асистент. Пак си работа? Пак е. Да, към общината, защото към социални не се получават нещата. Как се правите с парите? Трудно. На моменти много трудно. Предимно кредити, заеми от приятели. Близките ви помагат? Помагат, иначе нищо не става. Ходите ли иначе? Намирате ли време за почивки? Да. С приятели. С приятели. Значи искам да кажа нещо, което много малко хора се осмеляват да го кажат директно. Ако може държавата да обръща малко повече внимание на тия деца и на тия семейства, просто да взимат и тяхното мнение, да го слушат, да се вслушат в него. Защото иначе всеки, ако си казва някакви неща и нищо не прави, нищо не се получава. Всички ние сме на среща и успех!